Аз съм Мартин Карбовски, надявам се, че сме на живо в Patreon. При мен е Косадин Косадинов. Извънредно, бързо го помолих, защото събитията са много неприятни, много динамични. Благодаря, че се съгласи. Извинявай, че закъсняхме с 7 минути. Как си? Не съм добре. Защо не си добре? Защото в парламента днес приемат спомени в Конституцията, които унищожават българска държава. От днес нататък двойни граждани ще имат възможност да стават министри и депутати. Ако бяхме обяснили... Трябва ли да съм добре след това, което не, не днес трябва прави, да си добре. Ако бяхме обяснили ти и аз какво точно се опитват да направят предварително по медии, ако бяхме застанали някакси да, да кажем точка по точка, защото дори на мен не ми е ясно какво точно правят. Напротив, извинявай, не гражданство. Прав. Сто пъти сме го казвали. Друг е въпросът обаче, че не е по медиите, защото по медиите нас не ни канят. Ти самия си ограничен. Така че, кои точно медии да го кажем? Сега, да не говорим, че днес, като пътувах насам слушах по националното радио, защото вече започва антинационалното радио, може би трябва да го наричаме. Започва кампания за обработване на мозъците на българите, в която се обяснява как навсякъде в Европа било така и нямало нищо лошо в това. Днес беше тържество на антибългаризма. Просто днес погребаха наистина остатъците от българската държавност. Знаеш ли да. защо се прави това? Защо? Защото утре или в други ден ще имаме министри, които няма да могат да говорят български и ще искат да говорят на българските граждани с преводач. Така както е в съседна Македония. Това е най-малкият проблем. Не, няма напротив, да се случи по твоя начин. Не ще по друг ще се начин. Ще има много добре говорещи шпиони, които ще се прат на българи, и а, така, а ще така, са вербувани и така, от и така, детската градина. И така, и така. И така, между другото, този модел работи по един и същи начин в цяла Европа. Така го направиха в Литва. Сега се чудят сега. Където, или в Латвия извинявай, където включително избраха президентка избраха президентка, която беше американска гражданка по рождение, потомка на латвийци. Сега ли да те нападна или после? Когато Защото за, за тези за тези неща, според мен, си виновен и ти. От е, неято, а съм виновен за всичко, не на зрителите ти казвам. Както и журналисти. На някои, някои да. да. Така, искам само да запиша някои неща, преди, преди, да, да почнем да спорим сериозно. Войното гражданство. Как, сме виновни, как са ще на двойното гражданство? Ще ти обясня, да. не бъди агресивен. Не, не, гражданство не. е едно от нещата, които са страшна грешка. Това, аз гост... не, това, не, е грешка, това е престъпление. престъпление. Второто нещо, което е престъпление според тебе, като промяна. Служебните кабинети как ще изглеждат сега? Обясни ми като на журналисти. Идеята е да се направи така, че когато се а, случи промяна в, а, в политическата обстановка в страната и правителството падне, то да задържи властта и след като Същото не е на власт. Да, защото какво казва сега в момента вече е променената конституция? Тя казва, че ще може да бъде избиран за служебен министър-председател само единствено човек от определен кръг от хора, които обаче са назначавани от предишния министър-председател. Иначе казано, представи си го следното. Утре пада от вас лицето Сорос Денков или Бойко Борисов. И а, ние имаме възможност да избираме между председателя на Народното събрание, Росен Желясков избран от ГЕРБ. председателя на, а, на управителния съвет на БНБ Димитър Радев, който е избран от ГЕРБ. И кой беше третия, вече честно казвам, забравих, защото то няма и кой знае какво голямо значение, защото реално погледнато това, което правят е да ограничат избора. Да не е човек, Иначе на казано... който и да е президент. Иначе казано, няма значение кой е президента, да е човек на сегашния управляващ. С други думи, правителството пада, но то продължава да управлява. Което пък е опасно, защото когато правителството управлява и провежда избори по начина, по който може да ги провеждат, примерно да кажем, престъпниците от ППДБДПС и Герб. Без значение дали се гласува хартиено или машинно, на практика те ще мултиплицират това, което вече веднъж са направили. Пак ще манипулират изборите. Повече или по-малко? Това е целта. Те искат да затворят процеса за винаги. Искат да управляват за винаги тоталитарно от тук на сетне в веки веков. Всъщност не в веки веков, може би около 10 на 15 години, защото толкова остават на българска държава. Това е графика, който са ни разчертали. За приключването на нашата държава. Кой е такъв график? И защо? Е, как и защо тези, които управляват държавата? Веднага да ще 5... го обясня. Ми, за съжаление, може да са 5. Да, знаеш ли защо? Защото сега в момента едната от основните теми, които се коментира много е влизането на България в Шенген. А никой не обяснява, че всъщност, ако ние влезем в Шенген, това ще унищожи българската държава. Защото влизането ни в Шенген ще означава, че от тук на не всеки един нелегален емигрант, който мине границата, ще бъде регистриран първо единствено в България. Защото такива са правилата според дъблинските регламенти. Да. Знаеш много добре. Не случайно, когато минат през България, емигрантите не само защото България е бедна държава и те не искат да остават тук, а и защото България не е шенгенска държава, те бягат на Запад по най-бързия начин, за тях ние сме просто един транзитен коридор. И отиват и се регистрират или в Унгария, или в Харватия, или в Австрия. И тъй като а, правилата на дъблинския регламент са такива, че ако после този човек отиде някъде в свободното шенгенско пространство и направи нещо, те го връщат в първата държава. Когато първата държава е България, знаеш ли какво ще се получи? Той пак ще се върне в Германия. Не. Няма как, защото като се върне, ние сме длъжни вече от тук на сетня да се грижим за него, да го държим тук, на наша територия. Както на Гърция го направиха това нещо, има огромни бежански лагери в така наречени бежански лагери, те не са бежанци, нали? В, в Гърция и по островите, където има вече острови, в които реално погледнато нелегалните мигранти са повече от местното гръцко население. Хиляда души на ден, грубо, според самите данни на МВР, минават границите. Това са 30 000 души на месец, 360 000 души на година. Представи си, ако тези 360 хиляди души отидат навън и след това, разбира се, по някакъв начин ги върнат тук. Да не са 360, 300 хиляди да върнат. За 3 години това са 900 хиляди души. За 6 години това са 1 милион и 800 хиляди души, 2 милиона. А ние, между другото, за всяка година отбелязваме срив между 70 и 100 хиляди души. Това не е демографския спад. То не е спад, то е срив което означава, че след 5 години ние ще сме намалили с половин милион, но за сметка на това ще сме се увеличили с 2 милиона емигранти. Което означава, че ако сега в момента приемем, че сме грубо 6 милиона, защото официалната статистика казва, че сме повече, всички знаем, че сме по-малко, след 5 години ще бъдем 5 милиона и половина, от които българите няма да сме всичките 5 милиона и половина, както е добре известно. А също време на територията на държавата може да има грубо между милион и половина и два милиона бежанци или емигранти, както трябва да ги наричаме, нелегални емигранти. България ще престане да съществува мъртвене. Ето това е истината. А в същото време, докато ние се опитваме да го кажем това нещо, по телевизията ни обясняват колко е важно да влезем в Шенген. Защо е важно? Ако ние искахме да нямаме граничен контрол между Румъния и Гърция, можеше да го направим с двустранни споразумения. И нямаше да има абсолютно никакъв проблем в това. Защо българското правителство не седна да говори с колегите си от Румъния с Гърция? ти говориш така, сега ще иска да ни загробат. Е, естествено, че иска да за ни загробат. Това, това да, и, и това да се прави. Плана го каза Кирил Петков в своето знаменито изявление, когато не знаеше, че е записван в записа, който излезе началото на тази година. Запис, заради който Кирил Петков трябваше да гнева в затвора, а той в момента управлява държавата. Запис, който той каза, ние ще направим неща, които ще струват бъдещето на нашия политически проект, но ние до тогава вече ще сме а, направили неща, които ще бъдат необратими. А ние като му дойде времето, след това ще отидем всеки един от нас по един остров. Не беше това контекстът за островите, но е, както и да е. Грубо казано сега, нали? Аз не го цитирам на 100%. Сега външене, като... за, за, за третото нещо, което, което приеха днеска. Трето нещо е владяването на съдебната власт. Нали, Те просто нали, искат да... Христо Иванов да... искаше да я освободи, да е независима, да може да се Христо Иванов Мартини да иска да... едно единствено нещо. Той иска да стане заместник на Кьовеш. И това цяла София, цяла България го знае. Той иска да стане заместник европейски прокурор. Главен прокурор на Европа. Това му е на него амбицията и целта. Нищо друго не го интересува. И като всеки един наемник, не го интересува да свърши работа, за която е нет. Това е истината. Овладяването на съдебната вас от тази престъпна тройна коалиция на ППДБ да бъде ДПС. Кой мога е обещал, че направи тия неща, ще стане за Мести, Е неговите да господари, кой може да му го обеща? тези хора, които управляват държавата. Посолството в момента, сегашната американска администрация на Байден. Това е истината. Това е истината. Тук е момента да кажа, тук е момента да кажа, че ние трябва вече до там да я е докараме, че до там сме е докарали, че трябва буквално да се надяваме на, а, това да се смени американската администрация в Вашингтон, за да дойде нормален иди, президент сме, като иди, Тръмп. Иди, да. Така. Защото в момента тази администрация не просто бива държавата. Приемали дни... ли ги тези неща вече? Да, всичко е прието. Защо няма никой пред парламента? Това е интересен въпрос. Не сме обяснили нито ти, нито аз, че се случва нещо страшно. Не се гледам, Тошко го обясни много добре. Той каза бокуци, той каза лоши имена, ти измисли думата фашибозук. Мисля, че това са квалификации, които не помагат много. Трябваше някой да се опита през независими медии, някак си по-горещо да чак, обясни чак, какво независими се случва. Кои са независимите медии? Били ми казвали. Аз днес знаеш ли какво? Не, не. Както се казва, всичките сме в а, една и съща каруца. Днес излизам пред а, залата на парламента, за да обясня защо ние напуснахме днес гледането на конституционните промени, за да а, пишем жалба. Защото ние вече в момента пишем жалба пред конституционния така. Са. Така. И ще я пуснем заедно с а, има такъв народ. Разбрали сме, си имаме отвън. Започвайки да говоря за това нещо, така наречените медии се, събрали се там. Първото беше, а защо вие вчера изтръгнахте кабелите на. Да, защо кабелите? И се наложи първо да обяснявам, че не сме изтръгнали никакви кабели, че това е лъжа. Въпросът беше от нова телевизия, между другото. И второто, наложи се да ги питам, всъщност аз тук с радиоточките на... Певски ли разговаряме не, бе, ли с, с медиите? Кой стръг кабелите? Вчера, вчера някакъв Певски се опитва да на кабели. кабели. Певски. какво изтръгване на кабели нямаше имаше. Миролюба кепсел. написа, че ти дори не си скочил на Певски, а само от страни си, си нещо си. А какво Венато? Да се знам. Бием, като в Кечмания ли? Това е абсолютно не знам, аз не ляк, че Певски прескача некакъв, парапет. Да, защото Певски си мисли, че може да контролира всичко и като отиде, като видя на срещи хората от възражение, изведнъж стана много примирени. Ари момчета, дайте се, ако може да се дръпнем, дръпнете се на една страна, успокойте се. Защото това стана. Защо? Те правеха нещо извън, а, извън на. Как се казва това? Не, наръчник ми, устава на Народното събрание. Как се казва? Правилник. Какво, да, какво точно? Правилника те казва, че, правилника казва, че единственото, единственото място, от което може да се говори е трибуната. Не може да се говори от място, освен в случай, в които а, депутат има е физически увреден. Така пише в правилника. Да. Физически увреден. Иначе казвам да не, да не го нарекат инвалид, защото тази дума стана и тя в политически некоректни. Да. Така. Сега, вчера говориха доста хора обаче от място. Това означава, че всички би трябвало да са инвалиди. А каква беше темата на това Говорен, че се наложи? Що не... не ги остави да говорят? Ти... Емердженси е... Чрезвичайно е да го кажем и на други език. Първата се... точка, която се гледаше, а, беше точката за... А, Пак конституцията, а, 7... не, не? Не, не, не. Вчера се гледаше точката за изграждане на 7-8 реактор в АЕЦ Козодои да. с американска експериментална технология на Westinghouse, AP1000 реактори. Които за цялостно изграждане на един блок, не на реактор, трябва да правим разлика между реактор и блок. Нали? Реактор е това, което работи, блок е всичко около него. Така. Един блок с реактора струва 30 милиарда. Лева. 60 милиарда, двата. Нищо от това няма да направят, то е ясно. Mm -hmm. Само, че целта е да ни дозагробат окончателно. За сравнение ще дам следното. Това стана причината до теглите кабели? Двата блока, никакви кабели не сме тегли. Пак ти казвам, това е един щепсел. Даже между другото, едната от тон има копче, което просто се изключва и точка по въпроса. Ти, ти го изключи? Не, Дебе, не. Не има... знам какво стана вчера. Аз от новините почвам да не разбирам какво става. Ние. Ами няма как да разбереш, защото по новините не казват истината, разбира се. Ние блокирахме трибуната, и тогава те решиха да нарушат правилника, давайки възможността на депутатите да се изказват от място. И мяса. тогава вие решихте да спрете колоните. И тогава и някои от нашите депутати отидоха и започнаха да спират Ще на тон да го щупите. <laughs> Веднъж така едни хора да искаха да ги снимам и те щупиха микрофона. Знаеш ли, всичко можеше да направим. Включително ако бяхме решили, можеше да стигнем вече и до някакви съвсем батални сцени да се бием вътре. И какво щеше да промени това в крайна сметка? А какво променяш в момента? В момента ли? В момента правя това, което мога с 37 народни представители. И това, което е записано в нашите закони и това, което искат от нас нашите избиратели. Защото аз се отчитам и се и се и се издължавам само единствено на нашите избиратели. Да. Част но с, 37, избиратели... но с 37 народни представители можем да направим това. Част. Вчера все пак не трябва да забравям, че 11 депутати от има такъв народ не бяха подкрепили. БСП обаче не БСП го БСП направиха. БСП е остана. Що остана БСП? Защото БСП е същата тази сган като управляващите... Няма ли и те да участват в жалбата към Конституционния не. съд? Не. Не. Те няма да участват. Нещо повече, те днес останаха вътре. Да, нещо то, повече, ти, нещо повече, те айде сега да го кажа за нашите зрители, защото ти ще ми взеш след това въпроса, нали? който ми казали още като влязох. Тук и с това почнах. Днес ние предложихме и го имаше в, и го имаше в предложенията, да отпадне искането за вкарването на двойното гражданство. БСП гласуваха против. Против отпадането. Против отпадането. Не знам вече кой каква игра играе. Няма игра. Има Просто игра. там. Не, не, виж, няма игра. Там има едно обикновено, елементарно, как да кажа, политическо его. Още повече, че самата. Още повече. Добре. Да, естествено, кажат. Чуваме за какво се ще кажат. Се кажа. и въобще, това какво влезе. тези, които управляваха заедно с ППДБ. Георги Кадиев ще цитирам, не, не по памет, не точно. Uh -huh. Косадинов може да промени сегашното политическо статукво, ако беше дал едно рамо на Ваня Григорова на изборите, сега нито паметник ще да режат, в София ще да има някакъв, някаква коалиция, друг, друг тип глобка нещо. И Косадинов щеше да, да попречи на ППТ-та да вземат центъра, да вземат София, да вземат онова, от което в крайна крещата произлиза политики, медии и други неща. Георги Кадиев е прекалено интелигентен човек, за да говори такива неща. И затова почвам да си чуя какви точно са мотиви. Не, ти като журналист... Не, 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 Ти като журналист го цитираш, аз друго казвам. Очевидно е, че има някакъв друг, подтекст. Защото той иска каква е да между... с БСП в София. Това, това иска той. Това Какво е ПП да се свърже, свърже с ДБ, да правят коалиция. С ПП да се свърже с БСП. Това иска Георги Кадиев. Е, да, да, ма ние не искаме да има коалиция между ППДБ и БСП. Защото, извинявай, обаче, нашата цел е да ги изхвърлим от управлението, не да им поднасяме София на тепсия. Ти им поднасяме нещо... София на тепсия, точно не е това вярно ти казвам. Това. Е всичките, е всичките, ми зрители е пишат, това. защо Костадин не подкрепи Ваня Защото разлика между Ваня Григорова и Васил Терзиев няма Мартине, е защото вярно. на втората това... седмица след е като... Вярно. Абсолютно вярно. Ваня Григорова може Абсолютно да подозираме във всякакви неща, но не, е, но не е от това потекло и не е от това. Да си взема ли телефона да ти покажа това, което излезе като новини, след като тя отиде да говори с Васил Терзиев, защото и ние бяхме канени. Смисли, каквото искаш, е, съвсем телефон, такова. Дами и господа, вие сте в Петрия на живо. Опитваме се да от началото на този разговор, докато тук не тръгна връзката, Косадинов така <coughs> повиши тон, разбира се, на водещия. След като аз му казах, вие имате ли вина? Вие имате ли вина за това, което случи в София? Можеше ли възраждане да подкрепи Ивана Григорова и сега ППДБ да не си разиграват коня? Айде, зами ми прочитай тая новина, която е от 26 ноември. Малко повече от месец след изборите. Ще се разберем за шеф на СОС, БСП и ППДБСС. Кой е СС. Спаси София. Да. Така. После... Се сближават позиции. Така. Да, те трябваха да играят с БСП. Така щаха, поне. Не, не, малко герб да го отстранят. Не, не, прочети, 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 прочети. Какво това е цяла статия, са? какво чета? Цяла статия. Не, да не, е, не, напротив, ето, ай аз да го довърша тогава, защото изведнъж. Така. Трябва и ще се разберем. През следващите седмици, надявам се, кой да бъде председател на ще общински на съвет Ваня... това, коментира общинския съветник да Ваня Григорова. И слушай ме, какво Виж сега? имаше толкова Ваня да Аре, пред... да стане кмет и да се свързана. Аз не, с не мога пепетата. да разбера едно много просичко нещо. Защо вие всичките намирате всякакви хиляди способи да оправдаете Ваня Григорова, а нападате възраждане. Не, не. Я си представим. Стана... Чака да да чакай малко да си каже, чакай малко. Ако ние сега решим да направим полиция с. Ако ние сега решим да направим коалиция с Пъпа ето сега ние коришим да направим коалиция. Няма ти го просто никой това. Еми естествено, обаче на Ваня Григорова може. Ама и... Искаш да ти кажа защо е така? Ама... да ти обясня. Ти ги пусна във властта, бе. Ти пусна го. трябва, властта, трябва. управляваше миналата година с ППДБ? Да може ли? Миналата година защо с ППДБ да управляваше без Защото е просто... същия проект. Не защото... Не да Нека да го обясня. Проект. Надявам се, разбира се, твоите избиратели, всъщност нашите избиратели, твоите зрители да го видят и да го разберат това нещо. Защото в момента това е поредния проект, който се създава с една простичка цел. Има една неконтролирана партия от никого. И това е възраждане. И тази партия трябва да бъде унищожена. И тя трябва да бъде по всякакъв начин ограничена. За това създават клонинги. Ти не си ли задаваш въпроса, защо толкова време вече не се създава клонинг на ГЕРБ? Защо не се създава клонинг на ППДБ? Защо не се създава клонинг на ДПС? Обаче внезапно, навсякъде, постоянно се говори за това как ще се появи нова партия, която ще унищожи възраждане. Как така се оказва, че единствените политически не, проекти, е които чакай малко да се изкажа? Защото сега ти задаваш въпрос, ти искаш да получиш отговори, нали така? И това е отклоняваш. важен въпрос. Нищо не отклонявам. Ване Григорова е проект. Беше едно към едно ти го казвам. Класически проект. Проект, който беше пуснат по абсолютно всички медии. Проект, който разполагаше с милиони. Проект, който беше лансиран от анализатори, които иначе говорят лошо за нас. Говорили и сега, и, и, не само за нас. Не говоря за нас от възражение. За хората, които сме срещу това статукво. Как така в един момент хората, които са срещу статуквото, започват да говорят добре за Ваня Григора? Още нещо искам, да, да, това, въпрос, им... още ти... нещо искам да знам. Как си срещу това, Още едно нещо искам да знам. Те се като въп... на високо ниво, а ти им позволи да се на ниското ниво в София. Няма такова нещо. Те не са се разглобявали. Кое не можеш да разбереш? Кое не може да разбереш? Можеше да им попречиш да се сглобят тук. Кое да им попрече? Те не са се разглобявали. Ти ми казваш Вания да се сглобят. Ваня Григорова и, Васил Терзиев са е също... едно и също нещо. Двете лица на една и съща монета. Не точно. Е как да не е, ми, е точно? Защото това не така. Ваня е нова, да не, не... не, е наследник на това. Нямаше да. Най-малкото нямаше да нареже паметник и, и, да започва годината с състава. Първото усещания. нещо, което е, не го реже паметника в момента кмета на столицата, го реже областния управител. Да, и това, кметът това кметът нещо ще не се прави от държавата. А какво да. Ами, добре, ако хубаво Ваня Григорова беше станала кмет, какво ще да кажеш? Какво ще направи Ваня Григоров? Ето, ние отидохме там с заместник-председател на Народното събрание, председател на парламентарна група, други представители на парламентарни групи бяха там. Никакъв ефект. Само дето не ни биха. И то, най и то знаеше кой. Представители на същата тази областна управа. Как си го представяш това нещо? Има и предвид, че всичко това, което в момента коментираме, пак обслужва единствено и само тези, които управляват държавата. Поради така... една много проста причина. Те искат да няма. Реална опозиция, реална альтернатива. И за това създава Може да им попречиш, Бе, Можеш малко да разбъркаш тия неща, според мен. Продължаваш да твърдиш, че едното е не Няма монета. разлика. Ама аз ти показвам, ми, че а... те са седнали да се разбират след изборите. Ти ми обясняваш, че тя била нещо различно. Да, защото а тя е без И също да. ти ми казваш, че ако ние направим коалиция с ППДБ, никой няма да ми го прости. Извинявай, аз и нещо не мога да разбера лойката. Значи, на БСП и на Ваня Григорова прощаваме всичко, защото те са много различни. Още не е влязъл Ами не, защото в крайна сметка това, което се случи с паметника на Съветската армия, разрушава на тях плановете. Бих искал, и може би това а... е причината, иначе да са го направили. Въпроси тук ми задават. Вече отговорихме на два от тях. Очаквахме да поканеш възраждане. Васил Гашевски. Искам да спокоя малко темпото. А? Защото Сега. ти... Ние, ние, когато говорим с теб, винаги сме емоционални, защото за разлика от другите места, където усещането трябва да Усещането, че ти си спазваме... затрая в момент, който може да ги удариш. Това е усещането. Човек, тя дори не поиска нашата подкрепа. Ари това нещо да го кажа. Ма какво ми... За, Защо какво... трябва да ти поиска под, подкрепата? Тя беше опозиция на тия хора и тя, и и е трети човек, и аз трябваше да да каже... и аз веднага да отида да каже, извинявай, искаше да те подкрепим при условие, че аз много добре знам откъде идва е финансирането Няко... и, и че много добре знам как и по какъв начин се изгради се тази питах кампания. За финансирането. Е финансирането? И какво каза тя? Каза, че не познава Гергов. Не, поз... не е свързана с, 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 с Герб. Да? Ма, чакай сега. Тяка... значи, какво казва тя? Го приемеме че ми отговаря, защото за същото не ми отговори Васил Терзиев. Приемаме го за пълна чиста монета и самата света вода не пита. Когато аз кажа нещо, винаги има съмнение. Какво случва тук? Не знам, били какво ми обяснил, е, как, а, как е възможно? Каквото кажем, ние се подлага на съмнение. Каквото кажат другите винаги, абсолютно задължително се оправдава. За другите намираме хиляда оправдания, възражен винаги виновно. Мен това не ме пресня. Знаеш защо аз ти го казах и преди това самото начало. Когато знам, че казвам истината и когато съвестта ми е чиста, аз мога да стана пред всеки. И точно поради тази причина нямам абсолютно никакъв проблем да го обяснявам това. Знам, че има много хора, които са повлияни от пропагандата. И знам, че на тях пропагандата ще им каже точно това. И знам, че има хора, които няма да искат да видят истината. Но, какво да направим? Библията пише, който има очи, вижда и ще види. Който няма, не може. Може би трябваше да подкрепиш тия малките покритебе по-малките от от тия срещу, които се бориш. А защо Ване Григорова не подкрепи възраждане? Защото винаги поставяме на 40. Ама да беше втора. Затова. Ама беше втора, ама на изборите на пар... за парламент ние бяхме втори. Ми да. Още да. тогава се чуде да се обедините, да излезете с един в София, с един. БСП е слаба. Тук възраждане не е достатъчно силна. Мартине, Айде да видим, Защо не, защо не извайкате един кандидат? Никъде в цялата страна ние не бяхме подкрепени от БСП. Никъде. На нито едно място ти казвам. Разбираш ли? Едно място няма където да сме били подкрепени от БСП. Едно място. Mm -hmm. За сметка на това обаче ние подкрепихме кандидати техни на много места. И те станаха благодарение на нас. А в София? Що? Като на защото места в София си... кандидатката играе на много по-високо ниво. Самата Корнелия Нинова не искаше тази кандидатка да е? Това е на Американското посолство проект, който целеше и продължава да цели да създава. Да БСП, смут. Не да щупи БСП. БСП отдавна е щупена. Корнелия Нинова това, което е щупила, никой не може да го залипи. Там идеята беше да се създава смут вътре в средите на хората, които искат България да е свободна и независима държава. Американците така работят навсякъде. Бях миналата седмица в Сърбия. В неделя имаха избори, аз бях не миналата, по-миналата събота неделя бях в Сърбия. Там партии, които са през годините упорито така защитавали суверенитета и независимостта на Сърбия, на тези избори се здобиват всичките до една с клонинги. Всичките до една с клонинги само да довършим. Които се появяват три месеца преди изборите, Изведнъж има огромно финансиране за тях, изведнъж всички медии започват да ги канят, изведнъж всички анализатори почват да казват, ето това да, е. Да, и това истината. се случва, и аз го забелязвам. В медиите, в Но е, нов проект, обаче, веднага, примерно, Стефаниян, веднага го покани. Стефаниян беше първия, виж. Когато едно нещо излежда като проект, държи се като проект и говори като проект, значи е проект. Ване Григорова беше проект. Този проект обаче не успя. Беше по-симпатичният проект. Поне за мен е приеми, че ние сме прости Добре, Аз обаче като... По... Можеше... Аз като пък, за сметка на това човек, Ма който... Защото нищо не, иска... не спечели от от това, че няма подкрепи. Какво? Виж, аз искам да спечеля свободата на моята държава. Ако искам да спечеля свободата на държава, трябва да не допускаме проекти мнение, че може... повече, сме можеше... да, повече пла... да бъдат можеше... Аз не мога да допускам повече наша народ да бъде. Говоря да върху тебе, непрекъснато. Можеш да разместиш пластовете? Как ще разместиш Може, пластовете, пускаш като смениш звания, да, пускаш смениш един проект, да е с другия защото проект? Защото само 5000 гласа. Малко трябваше възр... възрожденци тук да направят нещо и сега ще да има леко разместени пластове и да видим дали ти това не си припомня, Че тя не поиска не нашата подкрепа. проекта Ваня Григорова. Ти предсака. Пак ще ти припомня, че тя не поиска нашата подкрепа. Ти какво ми казваш сега? Че трябваше да хора по улицата да търсят да и кажа, извиня, искаш нашата подкрепа. Ами да само това само, сериозно е? Само и само да нямаме това. Значи, ние трябва да търсим. Виж каква е интересна логика ми каза ти сега. Ние трябва да търсим подкрепа навсякъде. Ние трябва да ходим да, да подкрепим да, всички две. Това други. не, е, търсим това е обединение. Виж, ето. А, ето сега докъде стигнахме. Знаеш ли е каква беше целта на този проект? Ето това беше целта. Целта на проекта беше възражение да го няма. За да може да се каже, ето, вие трябва да подкрепяте навсякъде, а ние никъде не сме подкрепени. Никъде по никакъв начин. Щеше ли да загуби Косадинов, че... ако беше подкрепил ето, Ваня? Виж, виж. Ти задаваш не... За този въпрос. Щеше България да загуби Мартина, разбери го това нещо. Щехме да имаме поредни изгубини. Няколко напротив, човека викат стига звания. Не, с Ваня. напротив. Напротив, трябва да го изясним, защото, виж, утре ще се появи не Ваня Григорова, ами Григорий Григор Иванов, примерно. Няма значение. Те, между другото, вече загряват, нали? Някакви там други проекти, които се а, лансират и така нататък. До кога хора ще продължаваме да бъдем лъгани? Ще ти припомня, я ще свърша с това нещо. Думите на Левски. Целите сме изгорели от парене и пак не сме се научили да духаме. Ще изчакаме няколко месеца, до изборите ще се появят още един или два нови проекта. Помни ми думата. Ако искаше това нещо сега в момента, си го запиши. Не знам колко е актуален Левски, като, като го духаме непрекъснато. Виж сега. Това е но, Михаил Ковачев. Сенегов, ами защото наше. какво? Ние а ти виеш и как губиме позиции през цялото време аз не знам дали твоите позиции са моите, но, но, си викам, не можеш ли да се обединят тези, които искат да махнат ППДБ, защото ППДБ са по-лоши от ГЕРБ. БСП искат да управляват с ППДБ. Те управляваха миналата управлява година. Те в момента водят преговори с тях зад колисно. Разбрах Освен те. това, в София сам ти показах новината, че Ване Григорова преди няколко седмици отиде още на крака при Васил Терзиев. И ще ти кажа следното нещо. Ние също имахме предложение от Васил Терзиев. Не един път, не два пъти, три пъти ни се молиха. Да ги подкрепим. С нашите гласове може да стане. Но ние не сме съгласни. Това дори не се съобщава, между другото. Напротив, казал съм го много пъти. Не, не, не. Не го казват тенери, а, те, нали? Ще търсят помощ от, от няма да го от кажа. Аз в парламентарна трибуна съм го казвал. Само да довърша. Ние отказваме. Защото не можем и по никакъв начин няма да търпим някой да продължава повече да лъже нашия народ. Да, това нещо може да ни, как се казва, може да ни отнеме гласове, защото има хора, които ще вярват на пропагандата. Аз знам, че е така. Има усещам, че, е същото, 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 е същото, че е. една стъпка не направи, която трябваше да направиш. И сега, е, са камти си, добре. Михаил Ковачев, човек, който ни гледа, защо въздравит се опитват да скретират предимно ППДБ, при които е останало предимно твърдо ядро и няма да вземат да им вземат електорат нали, от вас, но атаките и показването на слугинажа на Герб са изключително вяли. Напротив, защо не скачате не е на ГЕРБ? Абсолютно непрекъснато го правим включително и днес за пореден път. И това е между другото пак една от тезите на пропагандата. Знаеш между другото, кое е интересното? Ако имаше възможност хората да гледат парламента и парламентарната трибуна и поведението ни там, щяха да виждат непрекъснато нашите изблъсци. Ние сме, не знам дали знаеш, ние сме най-активната група в парламента. Помоли, помоли и да, да, помоли? да, да излъчват. Да, да излъчват, Те парламент. и не излъчват. Само, че тяхната телевизия е платена, не е толкова гледана. Ми, браво. Ми, еми, браво. Еми, еми, всеки си прави нещо е така и то не стига до никого чакай сега, какво значи всеки си прави? Хората си имат телевизия, която, нали, колкото и да е там малко ограничена, все пак излъчват. Ама това не може да се види от всички. Радостина Бодурова, Косединов е прав. Точка, няма друго. Иван Иванов. Има въпрос към Косединов. Имаше ли способ да се предотврати гласуването на промените в Конституцията? Честно казано, единствения способ, от беше, единственият способ беше вътре да стане... Макар, че честно казано, вчера стана Вчера стана бой, наистина, между наши депутати и депутати от ДПС. Пеевски се оплаши тогава, дадоха на заден, изнесоха се. Председателят не спря заседанието. А, между другото, чакай да кажа преди това, много интересен въпрос. Русица Кирова вчера, три пъти от ГЕРБ, заместник председател, като три пъти отиде при Пеевски. Аз го видях това нещо. И го пита да спра ли заседанието. Сега, защо Русица Кирова от ГЕРБ пита Пески. Точно мисля, че е ясно, защото герб са в момента и брикчиите на ДПС. Пески каза не. Вчера и кръв да се беше лява в парламента, те ще да продължат. Разбираш ли за какво mm -hmm. говорим? Как да спреш такива, такива, хора, които очевидно е, че те просто изпълнявайки поръчката, ще минат и през трупове? При условие, че самия... Поръчката за конституцията. Поръчката и за конституцията, и за американските реактори, и за всичко останало. Ние следваме украинския сценарий. Мартина, аз това нещо не съм спирал да го повтарям. Последното нещо, което става е забрана на опозиционни партии. Те вече тръгнаха по този път. А, между другото да кажа следното нещо. Не е ли странно, че ние сме единствената политическа партия за последните 70 години в България, която два пъти е подлагана на процедура за личаване. Първият път стигнахме до съда, вторият път не стигнахме. го вчера ми. при Волгин, че те е страх, че ще ви заличат. Не, не ме е страх, човек. Знаеш защо не ме е страх? Още не ме е страх. Защото аз знам какво имам. Аз съм мъжество и кораш. От другата страна нямат, от друга страна имат инструкции. Утре в други ден, ако нещата се обърнат. Ма някои не написат определен, които а, въпреки че имат инструкции и така уж ги е страх, добре им се получават нещата. Еми защото са повече? Защото количеството наделява над качеството, това е истината. Винаги така е било и винаги така ще бъде. И да не забравяме седното нещо. В крайна сметка, на последните избори, колко човека отидоха да гласуват? 40%. 60% си стоят вкъщи. От тези 40% възраждане има 14%. Иначе казано, от тези 40 ние имаме малко повече от колко? Една седма имаме. Една седма, да. Е, какво можем да направим с една седма от избирателите? Ние каквото можем правим. Чуй сега нещо. Не се въпроси. И не сме, и между другото, не сме спирали. Сега ще кажа най-важното нещо, което правим. Няма ли да ме чуеш? Ще жалим, естествено. Аз не бързам. Ще но, жалите ще, в Конституционния съд. Ще жалим в Конституционния съд. Надявам се, поне Конституционния съд, това е място, в което се надяваме като финална надежда. Между другото, ако и там нещата пропаднат, това означава, че държавата ни просто е обречена. Те, обаче защо? на какво? С какво ни плашиш в момента? На смърт. В България няма да има. Нищо не плаша. Мож Това да има, може, да има, сателит, когато винаги е била държавата. Наста, често има. Е. някакъв, който така тога... се... Да, сателит обаче... Купува като неща, съветски... ги в Украина. Ама като бяхме различна, съветски сателит, България растеше. И като економика, и като население, и като армия, и като въоръжение, и като всичко. А сега в момента България умира. С темпове от 100 000 души на година. И ще ни вкарват иммигранти. Това е истината. Ще ни превърнат в един огромен лагер. Бежански. Александър Иванов казва, вярно е, че се пазят да говорят срещу Герпи Певски ако искаш коментирай. Е, аз до сега какво правя? Ес yes, казва. Аз до сега какво правя? Чакай се едно ти го казвам, аз не го казва Ес. Yes. Ако Ваня е по-лоша, то поне е по-добра от Терезиев. Ако това е лошо, то поне е по-добра от Терзиев. Край бе, изслушваме се сега, това са хората, това е народица. Да, бе, така е. Когато има избор е между две, кажи едно от двете. Не може нито едното, нито другото. Системата е направена някой да печели. И накрая извадихме едно от двете, ще свият показалят. Разбираш. Така. Аз Според мен нямаше ваше... стигна до рязане, нямаше стигна до това напрежение и, и домахането на Митрофанова и въобще тия загуби на демокрация само за няколко седмици. Човек, всичко това е направено като замисъл и цялата схема беше за да може да бъде България вкарана в украинския сценарий. Разбира се, малко по-елегантно, но пак в същия сценарий. Това е истината. Аз не мога да разбера какво точно трябва да се случи, за да, кажем, за да, за да могат да разберат хората. Нямало да се случи рязането на паметника. Пак питам, паметника как ще ще да бъде спасен от Софийския кмет? Не може да го спаси третата по големина политическа сила в България. Не може да го спаси петата заедно, опитвайки се по същия начин. Водим съдебни дела. Съда казва, това трябва да спре. Незаконно е. Министерство на културата казва, това трябва да спре. Незаконно е. Отиват, протестират хора. Има побойща. Има закарани 450 полицаи и жандармеристи пред паметника на Съветската армия. За да стане нещо там, трябваше да отидат 10-20 хиляди души, щяхме да пометем всичко. Но ги няма тези 10-20 хиляди души. Очевидно е, че българският народ заради пропагандата през последните десетилетия отива в небитието на апатията и нихилизма. Аз за това много пъти съм го казвал. Нямаме не, не. са виновни. Не, не, журналисти Не, не, не. Не, не. Не, са виновни? Защото нямаме журналисти. Ако Ти имаха, си журналист. Е. Ти си журналист. Ти не си виновен. Аз не те смятам тебе за виновен. Защото всеки един, който има, както се казва, чест и който има съвест, той казва това, което мисли и прави това, което казва. И защава някакви позиции. Ето. Но такива като тебе са останали малко. Ние сега с тебе може да спорим. Това няма да има повече. Защото... Ние с тебе можем да спорим и ти задаваш неудобни Оставайте въпроси. Оставай ти да престанеш да идваш тук и то е край. Днес ме обвинява защо Я... кани кажи... само русофили. Не вярно. Показвам ви, ще показвам всички кажи, между до, до всички хора, ме... които са пратили. Нали? Кажи между другото, кога ме покани мен днес? Вчера. Вчера. Така. Късно. Така. И аз нещо да съм казал веднага. Стоян Райков, какво е положението с референдума за запазване на лева? Чакаме Конституционния съд да се произнесе. Между другото. Какво ти е усещането? Моето е, че ще ви порежат и там. Сега, ако трябваше да ни порежат, това нещо отдавна щеше да се е случило, защото ние внесохме на 6 юли ляжават. Аз имам друго усещане. Смятам, че те, тъй като все пак вътре в Конституционния съд има хора, които не са си намерили биографиите на улицата, това са, може да се каже, едни от най-добрите умове на. По-голямата си част на Конституционната права България. Само с, а, аз Косемов друг не знам. По-голямата си част. Въпросът е: а, Ами там е еднак Истов, примерно, човека, който е писал закона, на база на който в момента нашата подписка е в Конституционния съд. Ако те искат да ни порежат отдавна, ще да са ни порязали. <към> и тъй като няма доводи, с които да ни порежат, затова и бавят и си мисля друго нещо започна много бърза и спешена процедура за попълване на Конституционния съд. Хората не знаят. Разбира се, че в момента той е само с 10 човека, по принцип трябва да е 12. От две години е с 10 човека, не е попълнен състав. ние ще оспорим и тази процедура в Конституционния съд. Знаеш ли защо? Защото винаги до сега, когато са се избирали Конституционни съди, към новите кандидати има едно условие задължително записано до сега беше, вече не е обаче, да кажат какво е мнението им за висящите производства в съда, т.е. за жалбите, които са поступили вътре, как биха гласували те и какво е тяхното мнение. Предварително да го кажат да се знае, за да не се оказва влияние върху едната или другата страна. В този случай това го няма. Махнаха го. Което аз подозирам, че е направено за да се вкарат хора, които ще бъдат против референдума, за да изнасилят закона и конституцията и да узаконят беззаконието на българския парламент. Това подозирам, че ще направят. И точно поради тази причина Подозирам, че в момента привържените се на закона над привържените се на беззаконието са повече в Конституционния съд. Но очевидно е, че пък няма достатъчно сила, защото до сега трябваше да се произнесли в пъти. Ще дам друг пример. Ние обжавахме процедурата за промяната на Конституцията. Пак в Конституцията. Там Конституционният съд се произнесе за 30 дни. За 30 дни. А, 30. А, чак... а тук чакаме 6 месеца. Mm -hmm. Така че аз съм умерен оптимист. И ще кажа следното нещо. В крайна сметка, докато дишам, надявам се, нали знаеш? Аз няма да спра да се боря. Нито аз, нито моите последователи, нито хората, които са с мен в, а, наша, е в нашата група. как е на нашата група. Как дишам, надявам <laughs> се. Дум спиро Сега сме се наговорили. Значи, виж сега. Искам да ти кажа, че като, като нещо ново и според мен е пълноценно на, политическа, на политическата сцена, вие играете сами. И имам тежки подозрения, че това е заради твоето его. Описват го и моите, и моите сега. Аз не съм психолог и психиатър няма ти се правя да ти правя забележки. Не, не знам, това е честна забележка, но не, твойто, не, не, Сякаш виж... твоето его решава всичко в, в партията и според мен, е на Аз приемам, че ако човек има много силно его, той може да бъде повлиян от други силни ега. Его, е, е, съм число. Борисов, <laughs> егота. Егота. <laughs> Борисов. Е, едва ли е някой от ППД беше, там силни ега няма. Но все пак, Пеевски предполагам, че има също много силно его и ще бъде страшно тъжно, ако някой ден излязат те, между другото едно време и за атака, така се говореше, нали, че ДПС финансира АТАК. Говореше се, да. Мене, към мен има такъв въпрос. Разкрийте дали ДПС финансира възраждане. Има много Избириш. хора, които чакат с надежда да видят нещо подобно. Пожелавам приятно чакане. Ще чакат да видят Ето, едно време беше някакъв документ, че Атака е заявява някакви. Е, това беше някакъв фабрикат там, то беше ясно. Та в този смисъл, а, аз мятам, че надеждата за някаква промяна с възраждане си остава. А освен това, като се огледам, аз не имам друга. Разбираш, аз лично. А замисли се защо? Ами защото. Обаче има и Замиси нещо Защо? И сега ще кажа това нещо. Аз поне е, се надявам на възражение, започвам да не се надявам на целия електорат, защото електората не ви праща по-нагоре, разбираш ли? Напротив, постави в ситуация, където те са 160 човека, могат да, да измислят абсолютно всичко, включително да карат затвора тебе, а аз. Да... Ма нека да ме вкарат затвора, бе човек, аз отдавна съм сега, се прижалял. Ма няма сега, сега. Какво пак и, такива? ти трябва избици. да си готов. Не става въпрос за его. Човек, който иска да води, трябва да е готов да стигне до края. И тук, като стана въпрос за егото, това е много често срещана забележка. Нали, аз все пак чета, и между другото, за разлика от много други хора, които дори не са си отваряли собствените профили, които някой друг им поддържа, аз си поддържа моите профили. И чета, както похвалите, така и забележките, така и критиките. Е? И това е често срещано. И аз винаги отговарям по последния начин. Човек, който иска да ръководи държава, човек, който иска да преосновава държава, човек, който иска да води милиони хора и да пише история, не може. Да е човек, който е послушник в манастир. Аз трябва да мога да водя. За да мога да нося отговорност. И да нося последиците от тази отговорност. Няма как да стане по друг начин. Ти само си представи как, която и да било от историческите личности в нашето минало, някой каза, ама вие имате голямо его. Не искам да сравнявам с никого. Много съм малък да се сравнявам с когото и да било. Историята е тази, която сравнява и дава оценки години след смъртта на човек. Въпросът е тук дали ние ще имаме история обаче. И тъй като аз нямам ние имам предвид ние като народ и като държава и тъй като аз нямам повече време за губене, аз като, като представител на българска държава, нямам повече време за губене, се, тя умира пред очите ни в ръцете ни, времето ни изтича между пръстите на ръцете ни като пясък. Усещ... Ето това е истината. Сега с теб, усещам го това. И за това, ако някой смята, че примерно това нещо, което ние правим, не му харесва, защото аз имам него пък или нещо друго, и не знам си какво е така нататък и така нататък. Такъв огромен огън, какъвто е съсредоточен върху възражение, не е имало никога до сега и ти поне това можеш да го потвърдиш, така ли? Абе, можеш да си спестиш, това е последния огън. Според мене, замълчаването на местните избори в София край. е край. Диана си, Лазова казва, не го ами няма, това ме притесни, аз виждам, че можеш да си играе по друг начин, но аз сега, твоето его е по-силно. Диана Лазова. Е. Чакай, хората са и на твоя страна. Не ги чета тия, които са на твоя страна, но да кажа. Диана Лазова казва, не разбирам какво повече се изисква от опозиционните партии. Народът е недоволен, трябва да излезе и да свали това правителство. Аз съм абсолютно съгласен с това. Това е лоша новина. Обаче, за теб. Не е съгласен съм с Диана. Не, напротив, не е лоша новина. Ще ти кажа защо. Проблемът е, че какво значи народ? Аз съм народ, ти си народ. Оператора ни тук е народ. Обаче, народът е маса. Ако тази маса няма водачи, които да я поведат, тя няма да излезе никога. Марксистската теория, че масите ръководят историята, се доказа като грешна. Водачите ръководят историята. И точно поради тази причина трябва да се вземе въпроса кой отстрелва систематично българските водачи последните 3-4 години. Кой системно клевети, хули, черни, абсолютно всички хора в българската е библиотека. Не у нас, напротив, няма такова нещо по другите места, ми. Няма такова нещо. Аз обикалям, ние имаме вече много наши партньори и съюзници в Европа, хора по другите като нас. места. По другите държави. По другите държави там няма такова нещо. Единственото място, което прилича на България в това отношение, но само единствено за възраждане, е Германия с альтернатива за Германия. Но там само единствено, то не толкова личностите, колкото самата партия се непрекъснато преследва. Стоян Братов, относно е Григорова Косинов звучи логично. Въпрос към Косинов. С кого и кой мисли, че някога нещо може да ги обедини с възраждане? с всеки един, който мисли като нас. Много пъти съм го казал. И ето веднага ще дам примера от днес. Ти толкова време не намери нито един. Напротив, ето веднага ще дам примера от днес. Днес с Итана заедно излязохме от парламент. Вчера заедно с Итана блокирахме парламент. Миналата седмица заедно с Итана го направихме. Без да имаме коалиция, без да имаме на 100% съвпадение. Но по тези въпроси, и без да сме се консултирали предварително, ние се разбираме. Ето това означава единомислието. Така. така е. Към това нещо, което се нарича и Тоест на, може. И на и възраждане, покани и БСП. Официално от тук или от трибуната е покани. Мартине. Корнелия, моля ти се, моля ти се, моля ти се казва. Между другото, политиката казва, ти се, Корнелия, моля ти се, присъедини се към жалбата на Конституционния съд. Миналата седмица, когато свършихме в петък заседанието, което беше провалено, между другото, защото от ППДБДПС и ГЕРП не дойдоха на работа тогава, ние се разбрахме, че ще блокираме работата на парламента и в понеделник. Блокирахте ли? Ние. И да. Итана, да. Но БСП, се отказа Но от БСП това. не. Излъгаха и не дойдоха. Виж сега, един човек трябва да има в крайна сметка самоуважение. Мисля, че Шаги, стана ясно. Дали разбирате не е Вие се разбрахте БСП, през цялото време да сте навънка, за да не мога да се работи. Нали така? Вие, ние вие се разбрахме вчера. Ние се разбрахме вчера да разбираме заедно с ли се вчера... И в Корнелия ли се разбра за този бутаж? Да, в петък, когато свършихме заседанието, така? ние се разбрахме да? в понеделник да продължим по същия начин. И? В понеделник БСП не влязоха в залата. Нали очаквахте вие Днеска, влязох. Днеска влязоха. Днеска влязоха, когато трябваше да излязат. Да. Когато трябваше да влязат, не влязоха. Когато трябваше да излязат, не излязоха. Тоест, БСП в рамките на два дни саботирал позицията. БСП показа, че е четвъртото резервно колело на каруцата на ППД, ГЕРБ. Разбираш ли? Не. Е, е. Не, бе, не разбирам защо. Как защо? Технически миналата разбирам. Година, миналата година БСП беше в управлението с ППДБ. Е, ми, това миналата това, година. Това не ги прави виновни завинаги. Момент, прав си, защото Итана също бяха в управлението с ППДБ. Да. Така. Обаче сега Итана не правят като БСП, което означава, че БСП са симулативна опозиция. БСП в момента на практика работят за управляващите. Водят сепаративни преговори с ППДБ за да може да излезат или ПП, или ДБ отвътре, за да влязат те на тяхно място. така, че Корнелия играе сепаративно с. Не Корнелия, Ваня играе сепаративно с някой. С Герб, предполага се, нали? Не, не с Герб, с, с американците директ. С американците. Естествено. Директ. И Корнелия ли прави това? Смятам, че със своето поведение тя обслужва американците. Не, няма да го кажеш. Не знам, аз с аз смисъл не намирам пък логика. Много е тъжно, че. Добре, много как често така в... не намираш логика, бе, човек. Ти не виждаш какво се случва. Възраждане се опитва да създаде обща обединена опозиция. Миналата седмица... А, това, как, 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 ще му миналата това? Седмица... На колко човека предложи обединение? Съвсем сериозно, това вече, това вече е нахално да го кажеш даже. Кога отида при Слави Трифа му каза, дай да се обединим? Не си ходил. Виж, ние в парламента трябва да покажем първо, че с действия, не с думи, с действие можем да сме обединени. Ние, и ние миналата от тебе седмица да обединихме опозицията. Опози... Ние миналата седмица обединихме и опозицията. И е, че това не се случва. Мартине, миналата седмица това се случи в четвъртък и в петък. Миналата седмица Възраждане обедини опозицията. И знаеш ли какво случи. След като излязох и казах, Обединената опозиция блокира работата на парламента, 20 минути след мен Корнелининова излиза и казва, няма такова нещо като Обединена опозиция. И ти ми казваш ама ти трябва да ходиш, ти трябва да им се молиш. Добре, защо ние? Защо ние трябва да се молим на всеки? Аз а през цялото време слушам... Градина. Що, ние трябва що да аз, се аз молим? да се извиня или нещо ти да искаш? Дай да ми кажи. Аз ти показвам, че ние Шо правим да не необходимото. Ами ние правим... То на то принцип всеки заради егото си, защо пък ние, е, е, защо пък ние. Аз очаквам, аз ще ти кажа ние, нещо и Ние Отиваме и подкрепяме една това. голяма част от техните кметове на втори тур. Една голяма част от кметовете на БСП станаха такива за Не, им, имахте ли сделка? Не, ние не става дума за не, не става кметовете, дума. а вие опозиция. Не става дума за излъгване. Ние казахме на, втори тур навсякъде срещу Герб. И така направихме. На втори тур на всякът. Между другото, ето следното нещо. Нали питаха хората тук, що не сме говорили против Герб? Че ние съборихме 24 кмета на Герб. Благодарение на нашата подкрепа и благодарение на нашата активност и на първи и на втори тур ние се борихме. Ти забелязали ли между другото кой коментира Бойко Борисов вечерта на изборите? Той не коментира София. На първия тур и на втория тур той коментира Варна и Банке. Той коментира, коментира той, той той загуби за това. Той коментира Варна. Да, обаче странно. Той загуби и във Варна и в София. В София не коментира, коментира, коментира във Варна. В Варна загуби. Коментира Банке, където бяхме ние на балотаж. Апропо БСП ни ни подкрепиха във Банке. Така. А, е като е така, защо за неща не ги казваме? Ако... Казвай, О, извинявай, казвили. извинявай. Ги. Не ги казват анализаторите, които работят за Ваня Григорова. Да. Ако искаш остани тук, си поговори малко сам. Е, ме... Имаш така про един час на живо, ще успееш Си да го кажеш едно време. Аз те моля за следното. Ама аз не имам проблем да се помоля някой да му каже така и така. Най-логичното нещо е при толкова стегната сглобка, която започва да бие по бронза, по монументите и, и по тази държавица, Очакваме от опозицията да се обедини. И това не мисля, че са мои думи. Всичко до това, което виждам тук е точно леко неверие, че... че... Да бе, сериозно ли? До сега трябваше отдавна при тази опасност да сте се обединили. Така. Преди, на раз... кое не можа да разбереш, че без сега работи заедно... Три царства, ти, турците е... влизат, вие сте на три части. Напротив, Айде съберете се на ти, че от миналата седмица и ние и Итана имаме абсолютно идентични действия. И то без да сме се разбирали. Което показва, а, между другото, че сме автентични. А, аз предлагам да се разберете. Показва... това е втората стъпка. И с БСП да това е стъп... Как да се разбереш с БСП, които искат да легнат в леглото на Герпи на ДПС? Защо? как да стане Байм на, на Корнелия да е как да стане това нещо? Как да стане? Обади се, се, на Корнелия. Какво да и се обаждам? Думите говорят. Предлагаме ти Делата да бъдеш. говорят. Какво да й предложа? Тя иска да управлява заедно с Герпи с ДПС. Днес гласува срещу нас. Гласува срещу това да отпадне изискването за а, двойното гражданство, което вкарват в момента. Ние искаме да отпадне, те гласуват срещу нашето искане. Абе, извиня, аз не мога да разбера какво толкова, какво толкова, не е ясно. Хиляда и 1100 пъти ти казвам, че БСП работят заедно значи, с управляващите. Защото твоите думи не е ясно, когато пъти. Е. се да обединим опозицията, аз не виждам никакви много. Хубав... Защото БСП не е опозиция, бе човек. Е, окей, БСП не е окей, опозиция. Не разбирам, че поне... Виждаш ги. Трябваше да изляза заедно с нас, останаха. Трябваше да вляза заедно с нас, не влязоха. Правят всичко обратното на това, което ние правим. Говорим за обединена опозиция. Те казват, няма обединена опозиция. Какво толкова още е нужно? Виж сега, има една много хубава приказка. Не е нужно да изпиеш водата в морето, за да разбереш, че е солена. Нали така? Навсякъде. Колко още доказателства трябва да разбереш, че БСП е фалшива опозиция? Аз ти казвам какво очаквам от Аз вас? имам чувство, че утре... Ти този... да ми Аз се кара, че чувство... не става. Не, ме, ни карам Ние полосло... трябва да ви задължим да го направите. Дори БСП-тата трябва да почнат да говорят на Корнелия, да работят в тази посока. Али покани Корнелия да дойде тук, да видим какво ще ти кажеш. С тебе. Не с тебе, а не с мен. Защо? Ела, ела, с нея, да ме кой какво. Ма ти не... Добре, ти защо мен не ме каниш с други, каниш нея с мен? Аз това не мога да разбера. Що за логика е това? Извинявай. Какво значение има кой с кого? В смисъл, какво кой как кани? Ти говориш, Человеко, че Корнелия е предавал позицията. Утре БСП ще ай, влезе ай, ай, заедно дума с ППДБ. Да утре БСП ще влезе, нямам никакъв проблем с това. Утре БСП ще влезе в управлението. Прием, е да се утре БСП ще влезе в управлението заедно с ППДБ и ти пак ще ми кажеш, се разберем всяк. Тогава какво ще ми кажеш? Не, да влезем ние е заедно да с ППДБ. Кажеш. Не, тога не напротив. Няма, и тогава така ще ми кажеш. Не. Защото вие всички така правите. Искаш да ти кажа. всички са срещу Не, не срещу мен. Не срещу мен. Така. Не срещу мен. Знаеш ли срещу, знаеш, срещу какво? Срещу това, че се появява нещо ново. Наистина, не не ти го призна, макар и с ста. Има нещо ново. Нещо, което няма зад гърба си олигарси. Нещо, което няма зад гърба си чужди посолства. Нещо, което е български народ в неговата чистота и неподправена цялост. С всичките му плюсове и минуси на нашия и? народ. Така. И? и това нещо трябва да бъде задушено. Защо? Защото, ще трябва да се разберем с тея. С сте. А нашите избиратели, някой пита ли ги? Ти знаеш ли какво мислят нашите избиратели за БСП? Ти знаеше, че непрекъснато ми пишат не се доверявайте на Корнелия. Тя ще ви излъже. Ти знаеше, че имахме проблеми с това да накараме нашите собствени структури да подкрепят на някои места БСП. Защото те казват, тук няма разлика между БСП и ГЕРБ. Те играха 4 години заедно. ли на колко не места съм беше така. Не съгласен га? с това. Майстей, Политиката сума, че е изкуство съгласен, на въздаваш, възможното. Всички останали, само не Политиката и е изкуство на възможното и не може цял живот иска Радан да ти сте. Звъни, звъни, Радан звъни. Кънев ми звани, после ще му Господин Кънев, мека се след малко, защото съм с господин Костадинов и много ме дразни. На ефир сме, извинявайте, да. Истината боля. Каква истина боли? Е, какво не е ли това, което говорим, истината? Истината е от един Виш, филм. Понякога Добре, знаеш, стига какво си не Искаши, че ще ме прекъсва. Искаш да се оставим, те наш. Ма, ма ние водим разговор. Към, към мен ли сега ще ми кажеш, пр... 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 Ама и ти ме прекъсваш, аз те прекъсвам. Какъв е проблем? Аз не ти се сърдя. Говори, заповядай. Истината е много проста. Тя е казана в един филм, в който играе моят приятел Мариан Вълев. В един момент човек седи, седи, вижда какво става и един, което му идва да изпсува и да каже Абе, много предатели, бе. Много предатели. Това оказва кой там героя на е, Бахаров ли кой беше. И? Така има много предатели. Да. И? Какво правим? Отказваме се от в гората, ами, да Има овце. нещо, което 50 минути сме трябва да свършваме. Има, има нещо, което се наричаше здравите сили едно време. Трябва да, се, да видиш в коя част от БСП би имаха могли подкрепата, ако трябва и да разби, тя и без това е разпречатосена. Трябва да видиш... Не, бе, не е коректно. Не, как не ще е коректно. Е, топ, е пълно с не е коректни неща покрай нас. Аз искам да съм коректен. Разбери го това нещо. Аз може да изглеждам в очите на някои хора като идеалист, защото то, между другото и това го има. Нали? Той е Костадинов, той е прекалено така. Аз искам да знам, че това, което правя, е правилното. За да мога да застана и пред теб, и пред всеки друг наш Критик или самишеник, без значение, но добронамерен, защото има и добронамерена критика. И аз вярвам, че ти си. Ти никога не, не грешиш? Греше, естествено. Кога Само греши? Господ не греши? Но Кога грешиш? скоро да си грешил? Грешил съм, разбира се, с кадрови решения съм грешил. Грешил съм с решения, които са ме подвеждали. Грешил съм с избор на кандидати за депутати, които после са ни предавали, напускали се и така нататък. Mm -hmm. Всеки греши. Имали, шме, имали сме структури по места, които сме изграждали с хора, които в последствие след това се оказват, че не са били на нивото, на което трябва да бъдат. Okay. Грешим. Но който не работи, той не греши. Само безделникът е безгрешен. Mm -hmm. И затова ти казвам, аз не искам да съм некоректен. Ако вътре в БСП има здрави сили, те да си решават помежду си. Ние, между другото, с избирателите на БСП нямаме никакъв проблем. Защото този въпрос, който ти ми задаваш, те непрекъснато му казват, абе защо нашите хора не се разберат с вас? И аз съм ни казвам, И ние нямаме проблем с вас. Ние на места нямаме никакъв проблем. Да не говорим, че има страшно много разочаровани от ръководството на БСП, Въпрос е, не е ли в лидерството, във Ако се обедини на опозиция, имаш страшното его на Дългия, страшното его на Корнелия и страшното его на Косадино. Ти, представяш си... Не, ти някога чувал ли си ме мен аз да говоря против Слави Трифон, защото викаш слав, страшното его на Дългия. Никога не съм казал една лоша дума за този човек. Верно е. Еми, и, верно и, е? И, аз, и, аз, Ама добре, ето виж, аз ти потвърждавам. А знаеш ли защо не съм казал? Ще ти кажа защо. Защото когато Итана управляваха, ние критикувахме цялото правителство. Аз винаги критикувам политики. Аз винаги критикувам позиции. Да, да. Не искам нещата да са лични. Аман от лични неща в политиката. Ние сте хора какво да се караме? Какво делим? Жени и моти? Няма какво да делим. Единственото нещо, което е за нас важно е България да продължи да съществува. Държавата се стои от жени и моти, според мен. И вие трябва, и вие трябва да си разделите държавата явно. Добре, виж, минаваме малко на шега да се успокоиме. Аз, продължавам да мисля... На мене ми харесват разговорите с теб, ще ти кажа защо. Защото, сега, мене много пъти са ме питали а, как издържам, когато отида, примерно, да кажем, в Би нали, където обикновено, а тази година съм ходил три пъти в сутрешния блок. Последния път постановка направиха, класическа, още не, много неприятна история. Те винаги се опитват да ме провокират и целта е, разбира се, да ме изкарат извън нерви, да ме покажат като неконтролирани, такъв и, и така нататък. Добре, е ясно това нещо. Не може да се случи. Mm -hmm. Никога няма да стане това нещо. Но когато аз съм в компанията на човек, който знам, че е добронамерен, да. но добронамерен, аз мога да си позволя най-накрая да бъда естествено емоционален. Да, благодаря ти за доверието. Защото, виж, благодаря ти за доверието. Нито се карам с тебе, нито имам нещо, което. Искам да ти кажа, че това, започват да се говорят неща за, за, но, за партията, да че довършам. все едно ще се разбрали. С кого сме се разбрали? Това Ето вече пак е смъртта. Е смърт. На С тази кога? държава. Искаш ли ами, ти подаря една коледна не играчка? Не това е коледна играчка. Не, не искам. Запази си Защо? ами не искам. Много хубаво. Еми, запази си я тогава. Не е провокация. Добре, бе съгласен. Са. Една... Бях, че беше тук. Не е провокация. Така. Тези неща, естествено, че ще се говорят, защото това е целта на пропагандата срещу нас. Има една организация, която наистина не се контролира от никого. И какво трябва да кажем? На времето, помниш бяха излязли а, бяха излязли указанията на Кирил Добрев към троловете на БСП. Добре, Но това беше, чак, чакай, това ти беше вярвам, че не се когато... контролирате от никого, аз ти вярвам. Ама... Това беше по времето, когато беше Ама колко сте полезни, развиваш, ти, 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 трябва да се дигаш КПД-то на тази партия, ами защото не има време. Ами вдигаме го. Имаме най-много изказвания в парламента, най-много законопроекти. Още не това не се разбира. Естествено, да. че не се разбира, знам, Знаеш. така е факт. Обаче ние правим това, което можем. На първите парламентарни избори бяхме седма сила. На следващите бяхме четвърта. На миналите бяхме трета. Да. Нещата в България, когато се случват естествено, ти като някакъв амулет го дигна това нещо. <laughs> да се види, че май не да се видя. Иска да му подаря играчка, обаче да. Когато нещата в България се случват естествено, те стават бавно. Когато стават бързо, значи са неестествени. Така се получиха нещата с Кирил Петков. Това има логика. Да. Ами има логика. Така се получиха нещата с Стефан Янев. Изведнъж от нищото хоп партия. И После... го избраха. Да. И лесно, лесно, стана. И приключи се това. Така случиха нещата с Ваня Григора. И между другото, Както се случват нещата с неуспелите проекти, задавам ти един въпрос. Къде е Ване Григоров последните два месеца? Между другото, не ми дига си телефона си. Oh. После ми написа, че. Ама тя не беше на паметника на советската армия, защото ние бяхме два дена там. И там не я видях. Много странна то, работа. нямаше много полза. Не, не, не И... няма значение. Не, виж, няма значение. Важното да. е да заявиш позиция. И то не от вкъщи от дивана. Да. така Ето така стават нещата в нашата страна. И аз няма да се уморя никога да изобличавам проектите, защото виж, ние водим тук война не съ смета. появяват се нея, че не ги изобличаваш достатъчно. Хем, много говориш, хем така. Добре тази камера послания към твоите хора, защото те, те питат всичко наред ли е с да не би да не излага. Моите зрители, аде, не твоите хора, не твоите избиратели, е, моите зрители. Те, твоите зрители, една част от тях са е наши избиратели, естествено. Те, в крайна сметка, са избиратели на всички. Кое е естествено? Това Еми, да. защото те, гледат всякакви хора. Нормално е да има и е наши избиратели, да има е избиратели на всякакви други политически сили. Няколко думи. Аз днеска в парламента казах следното нещо. Въпреки, че нещата наистина не звучат добре и не изглежда добре за България, в крайна сметка ние не трябва да забравяме, че сме преживели страшно много неща. Преживели сме византийско робство, преживели сме турско робство, преживели сме фашизъм, преживели сме комунизъм. Ще преживеем и тази в момента уникална и невиждана коалиция между Башибузук и фашизъм и фашисти. Аз днес я е нареках фашибузук. Фашисти и Башибузук. Фашибузук. Ще преживеем и тях. Само едно нещо не трябва да забравяме. Че в крайна сметка трябва да има и търпение. Много искаме нещата да се случват веднага. Левски на времето, между другото, имал този проблем, когато е тръгнал да обикаля България. Хората хем не са вярвали, че нещата ще се случат, хем от друга, неща, от друга страна са искали много бързо да се случат. И тогава той в едно от своите писма, знаете ли какво пише? Той пише следното нещо. Българина най-много от всичко тачи или би свободата. Ама иска някой да му е докара на трепсия, трепсия. до оджака. Ето това нещо което Левски е видял още през 60-те години на миналия век, на по вече, 19-ти век, не е, не е актуално и днес. И днес е така. Една голяма част от нас, от нашите сънародници, чакат някой да ги освободи. Чакат не знам кого. Няма да стане така спасението, драги мои, мили сънародници, и критично настроени, и некритично, и подкрепещи, и неподкрепещи в огледалото. Във всеки един от вас разберете го това нещо. Аз няма да се уморя да се боря. Никога. Не могат да ме пречупят, опитали се, не могат да ме купят, няма да стане това нещо. Но ако ние нямаме подкрепата, ако ние не управляваме България, Господа е пази на нашата държава. Аз съм Мартин Кърбовски, вие бяхте с нас един час в Patreon, на Надявам се да можем да продължим да си говорим с Косудинов пак по същия начин. Той като разбра, че на живо беше много по-активен. Това е хубаво, има такъв рефлекс, прояви. Стоп, благодаря ви.